Вие сте с нашата изследователска колбасарска работилница Мезето от мазето. Целта ни е да претворим стари рецепти за колбаси, както са ги правили нашите баби и дядовци, за да имаме достъп до качествена храна, както за нас, така и за нашите близки хора. Днес ще ви представя нашия нов продукт, а именно балкански бут в чос, с подправки от Балкана, като сминдух, риган, чубрица, както и обичайните кимион и черен пипер. Това е сурово сушен колбас, приготвен от едро нарязан свински бут в комбинация с по-ситно смелена кайма, напълнен в телешки чос и сушен в сушилна камера около 20-25 дни. Сега ще пробваме, ще нарежем и ще дегустираме. Интересното е при този колбас, тъй като е нарязан на едро свинския бут, че много наподобява на свинско филе, самата консистенция на колбаса. Усеща се Балкана. Наистина специфичен и завладяващ аромат. На свежест, на Балкан. Наистина се е получило добре тази комбинация от подправки. Благодаря, че бяхте с нас и до нови срещи. Пак се обаждайте. Аз се хапна още.